Даваме Брейнсторм отдясно на Фантас. Брейнсторм се насочват и от един от който е от Велики, успяват да пуснат две по-добрите, но също време да видяха да сменят представки. Успяват да се влезат, това е за Брейнсторм, да се отбиват до края на положение. Къщо да се размисли. Трябва някакво центно Предпрещи от тези моменти. Брейнсторм успява да се бъде. Не успява да се бъде живота. Да, по-шарпе. Аз искам да намеря колона и двата отдели нещо да генерира бачите шерта. Знаеш ли? Супер добро. Минути 28 секунди до края. Брейнсторм ще изготвят. Държавата ще се опитат да направят промени с Цунамито, успява. Докато Брейнсторм движат доста бавно, но се надявам, че в този момент единицата да се събират успешно, да успяха. 55 секунди в края. За следващия рук, последния кръг, да правят на първа маса и смолка и на втора маса. Виждате от видео как се действа на вътре на Фантас, на десния екран. Все още всички да бъдат напрегнати. 17 секунди до края. Не сме трябва да се видим напрежението от вашите слушания, да ви ще втори трети рунд. Първите рунди с странни конфигурации. Внимателно да успеят да стигнат тези победите до край.